Здравейте на всички, аз съм The Bulgarian Girl и добре дошли в клипа, в който обещах, че ще рекламирам 5 от вашите канали. Но тъй като само 2 човека коментираха, ще направя реклама на техните канали, но когато станем повече, ще правя още реклами на други канали, тъй като бяхте ме питали за това и аз реших, че е добър вариант. 2 човека бяха коментирали, всъщност 3. Единият е Христо Проц, другия е The Dark Side of the Internet и The Ender of. Надявам се, че така се чете името ти, ако не е така, смисъл никнейма ти. Ако не е така, извинявай. Но ето какво са написали хората, можете да видите. Христо Проц е написал, че снима на геймплей, но известно време не снима, защото му се е развалил микрофона и че снима от няколко месеца. И The Dark Side of the Internet пише, че ще качва клипове на Minecraft и други игри. И всъщност това са коментарите. Ето го и първия канал на Христо Проц, в който има различни игри. За сега малко, но се надяваме, че скоро ще има повече. Ето аз лично ще се абонирам за неговия канал от личния си YouTube. И другия канал е The Dark Side of the Internet, за който също ще се абонирам. И да, това са 2 канала. Линкове за тях ще има в описанието, така че моля ви погледнете и се абонирайте за тях. Сигурна съм, че ще качва доста добър геймплей и клипове, каквито си пожелаят. Линк за тях ще има в моето описание. Освен това, когато натиснете на показване на още, ще ви излезе и моята Facebook група The Bulgarian Girls Army и линк за нея, както и моя Skype, ако имате интерес. Освен това, огромни благодарности към всеки един от вас, който се е абонирал и следи моя канал. Утре ще започна една поредица, за която ме питахте, т.е. някой от вас, но няма да издавам коя е. А съвсем скоро ще започвам и на Rise of the Tomb Raider, която е супер хубава игра. Преди време, ако трябва да съм честна, съм гледала геймплея на играта, но съм забравила, така че ще ми бъде интересно още повече сама аз да играя тази игра и да я споделям с вас. Друго, освен това искам специални благодарности да кажа на The Ender of, който харесва всеки един мой клип и пише своите коментари, своето мнение, за което аз съм много благодарна. И освен това благодаря на абсолютно всеки един от вас, който следи канала ми. И така, мисля, че друго нямам какво да кажа толкова. Заповядайте в Facebook групата ми, добавяйте ме в Skype, абонирайте се, коментирайте, харесвайте, пък ако не ви е харесало, не харесвайте, т.е. това, минусчето. Споделяйте канала ми с вашите приятели, както казах, абонирайте се за Христо Проц, The Dark Side of the Internet и може скоро какво скоро? Скоро, то зависи от тях, да качат клипове и вярвам, че ще ви харесат. И мисля, че това беше от мен. Не се сещам какво друго мога да ви кажа. Отново огромно благодаря. И очаквайте вече да съм по-активна в своя YouTube канал, тъй като тия дни малко не можах да снимам, но се надявам, че сега тази седмица ще се опитам всеки ден да качвам поне по един клип. Продължаваме си поредиците Shop Keep, не съм ги оставила, както и Penumbra Black Plague, както ще започнем и нови други поредици. Просто за всичко си трябва време. Съвсем скоро очаквайте giveaway на нещо, което е много интересно и предполагам, че се хареса на повечето от вас, но няма да издавам за него. Също така очаквайте още реклами на канали и друго, не се сещам друго. Това беше от мен. Надявам се видеото да ви е харесало и скоро ще се видим в някой клип на някоя игра. И до скоро!